Здравейте, хора! Аз съм Алекс Никеймър, познат като Алекс. Ако вие сте първи харесват, дайте пасен горе, ако вие сте дайте пасен долу, коментирайте хубави коментари и гледайте видеоклипа и коментирайте хубави коментари. Абонирайте се за този клип, за да станете и Алекс да ви дали последните всички социални в Facebook, Instagram и TikTok. Facebook, Instagram и TikTok, двете заедно. Говоря факти за Хелуин, който е наречен, но който ние не го празнуваме. Първи факт, празника датира преди повече от 2000 години. Това е преди много сме развили. Дори по-стара от самото християнство. Всичко започва преди християнските кръсти. Сега наречен сам Махай, който означава краят на лятото. Той провежда около 1 ноември, защото света на този първи спас последния ден от събирането на реколта. Така се считва. Края на този град между живи духовен свят е най-крехка. Затова в хората само Обединеното кралство и Северна Франция иска прехода към от духове и тъмни сили, като това десна виновни, да ги изпраща и пропъди. 2. Ако сминал съществуват средновековите. Още много давно, само ще кажа, защото е като Гуизинг от Ирландия, защото моите космически костюми и сте ходили от врата на врата, търсейки храна или пари замяна на тези поставени или други три, които се изпълнявали. 3. Някои ритуали християнства за намиране на съпруг. През 18 век самотните дами измисли една традиция, която се таен да помогне да намерят романтични си партньор. Се хвърля на земята ябълко и кори, да е писана да видят потенциални бъдещи си съпруг чрез формата, която брат си вземат. Друг по-прилича се разгледали това на стари държавици срещу легално вече на надеждата на него да столетието на Божия съпруг. 4. Правата за първите руски премиера на Еземейския дял. 6. Като сега е използвана ряпа. 5. Сега кръстневоленски скъперник, който става 3 пъти дяла според легендата. Тоест, последната им оговорка да живеят спокойно още 10 години. Как внезапно почина, тъй като като бил грешник, не може да отиде в рая заради дълг и дявол, не може да отиде в направа. Прави дяволът му да обужен от това, което дълг става създава потребни и собствена страстна съд, която той да пренесе. Знаете как да намеря всичко. 5. Празникът е повлиян от древноримския фестивал Помпомо от честа на богинята по двете близки и същи символи. Символите на празника, черникотки, паяците и привите не са случайни. През Слънковето, което да не помня точно годината, но се случва, се смята, тези твари са ставали духове на вещи и казват да се с лош късмет.
Забраната за смяна на черно кукло в празника на Хелоуин. Естествено, животните са в опасност да бъдат засмеяни от група пусти тотална сатанински култи, които искат предизвикани преди Хелоуин. Въпреки това, някои пъти посветяването обратно толкова прозрачно над черната кост. През октомври повече за нейните бъдат сцена. Думата вече лети от староанглийската дума вийце, което означава мъдрена. 8. Най-тежкият тренер от света се тежал 2350 паунда. Църквата е изложена в 47-то първенство в екипа Халф Мун Бей, Калифорния на 20 октомври 2020 година. Нейният дизайн също не е бил финен, а е изградяван тигър 954. Трофът е страховият министър Рейнс Ген Катне и то се това от поколение като механизъм за оцеляване. На Хелоуин проверете вашите сила и се опитате да изпращате по-голям спор. 10 факт. Най-бързо издълбаването отнема около 16,47 секунди, което е много по-бързо хора. Иван Кларк от Йорк държи първенството пак минус по-един, които печели през 2023. Ето, да кажем, има на този наместо хора, които са издавали, вместо тук, които има, които са различни хора, които са издавали, то ще да видят цифри. Тук е най-важно като веба, тук като опционално партмите. И това, което само ще тук направя само че по друг начин. И Хелоуин, ние само ще кажа, извинявайте, това е една. Ние в България го празнуваме, но казват, но всъщност и малки хора, защото не е популярно да празнуват тези голямите хора Хелоуин, а ние по-малките децата, като правим в програмата, която вече това полезно, се казва с това нещо и не ми харесва. И ако вие се дайте пас нове, ако се дайте пас да коментирате видеоклипа и разправете с вашите приятели. Как посетите в социалните като Facebook, Instagram и TikTok, защото там като ден, но да има. И просто се върнете и да и го направите след това и до нови срещи.